Специален поздрав за Караджа. По случай неговия писаат годишен рожден ден от неговата жена Пета. Не празнуваш, Караджа, с усмивка на лице и твоята жена 50 години опи, сила и сърце. През живота смело крачиш, с чест и доброта, за семейството си винаги си истинска опора. На здраве за те, за твоите мечти, твоята жена и твоят син. За всички сбъднати бъдещи мечти, да си здрав, щастлив и все така. Добър, обичан от всички. Петя с много обич, нежност и топлина, идва този поздрав в празничния ден сега. Ръка за ръка през годините вървите, с любов голяма всички дни делите. Скъпи мой Караджа, днес не празнуваш просто рожден ден. Празнуваш 50 години история, спомени, победи и мечти. Благодаря ти, че си човек с голямо сърце, че даряваш любов и сигурност на всички около себе си. Пожелавам ти здраве, сили и още много щастливи години напред. Нека всеки нов ден ти носи радост, а домът ни винаги да е пълен с любов и смях. Обичам те и съм щастлива, че вървим заедно през живота. Честит юбилей!